лампа и потърка, а духът отвътре се побърка. От 100 години тебе той те чака и готов е за атака. Желанията ти ще изпълнява, света в краката ще ти подарява, но иска нещо малко за отплата, за да станат чудесата. Първо по легото ми да лазиш, второ лампата си да я пазиш, трето да обичаш да е грубо, аз ще бъда всичко друго. Аз съм на Египет фараона, ставам на отбора шампиона. Луд съм и това не е легенда, мога всичко на момента. Аз съм на Египет фараона, ти си гледката ми от балкона, ти си най-голямата ми тръпка, за тебе мачкам